В хода на осигуряване на научен проект на нашите учени от 32-та антарктическа експедиция при подхода към Бърнар Пойнт и при обирането им от плажа на от брега на Фолс Бей, нашите учени в лицето на Дойчин Боянов, Калин Найденов, Марчо Пълнов и Кирил Досков докладваха, че са намерили метални отломки, които бяха доставени от тях на борда в хода на събиране на техните геоложки проби. Мястото е доста интересно, тъй като там до сега не е стъпвал български учен, както и колеги от испанските мисии също не са стъпвали на този бряг. Интересното е това, че като бяха доставени тези детайли на борда, при разглеждането им заедно с старши помощ командира и с колеги от кораба, установихме, че най-вероятно става въпрос за части, които са от военен самолет. Естествено, веднага подходихме в проучване, да търсим детайли, за какво става въпрос и в крайна сметка установихме, че има така загуба на военен самолет от чилийските военно-въздушни сили в близката 2019 година. Тъй като в Антарктика наличието на такива метални отпадъци е рядкост, реално това почти е невъзможно, се насочихме в тази посока и решихме да отправим запитване към командването на антарктическата дивизия към чилийските военно-въздушни сили. При такова запитване по електронен път с едно писмо към техния командир получихме отговор по възможност, че те проявяват интерес и по възможност тези части да бъдат доставени в Потър Бей, в остров Кинг Джордж. Естествено, ние ще подходим там някъде около 1 февруари и ще бъдат доставени частите в района на тяхната военна антарктическа база Фрей.